Vai, гледай там на пост, давай. Абе, тие што смо тук, тие смо, ајде. Ајде, и шо? Дојдел, не дојдел. Сера. И како личи. Султ, пука, мајсторе. Да. А добро са, ти от која страна тук ли, пука? От друга страна султ, не? А, чекай, таман. Може да удрен, нищо чудно. Това страна. Не, тук. Ту не. У шопка, с четвърка ли? Добре, дай забегам. И тамаш. Ронче ли да? Да, моја. Вики, моите си, рекој да. Че знам дека. Звонак утро ти иде ли, добро. Моля та твой цак е свърля ме, разбиш. А, върви, да. И мой. А, Боби. А, Боби. Че ли? Да. Почне да не поден. Да се мое на скотко на кузяшия да. Кажи для чача. Ана. Роб! Я! Малишко, вага. Ако бе това? Така, мато ли си? Всяка ли е това? Много ясно. Нека че Женска, бе, 100 кило има, аз съм викам, нещо ще отпълня. много ясно. Трупа негде. Я много не е. 100 кило има. 100 кил има. 100 кило не е долу. Не, 100 кил няма. Готово. Разбара се. Тежко бе, ба, не съм. Сите знаят га. Нека знаят, че... Аде? И това. Скало си е ова отгоре. Онда няма да гна. Попов дол ти ист, шо? По-близко ти Попов дол? У Попов дол да стане, айде. Попов дол тук на правна спорта. Кай наш кира, бе? Я там кай кира. Ей, слегни да не ти изплаща, слегни. Стегни. Навикне, да.